Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем трансформиращо сумо. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам. А за днешният епизод имаме едно по-специално предизвикателство. Благодарение на Happy доставка разполагаме с това гейминг меню. Днешната цел ще бъде да изям това гейминг меню, като на всяко убийство ще правя по една хапка. С другото, кутията е много яка и ей, това тук също много ми хареса. Яш, играй, спи и повтори. Така, нека видим какво се крие в нашата кутия. Уху! Имаме хрупкави стрипсове, картофки, сос и място за нашата количка. Така, поставям ето тук. И е време да започваме. Слушай сега, понеже не знам дали ще ми върви по време на сумото, залагам на зеления, че ще спечели. Ако спечели, правя хапка. Има умен ли си? Василе, има бухопчийски камион. Нищо. Вярвам, че този ще убие бухопчийски. Добре, аз залагам за бухопчийски камион, защото е очевидно. Кой ще Кимион? Камион мъкни. Ако искаш, мога да ти сложи камион в храната. Айде бе, братле! Влез му! Айде, божинка! Можеш! Така! Ето, ето, справя се! Какво се справя? Как ще му влезе отстрани, като вече няма място? Ама това той защо не е влиза отстрани? Той можеше! Айде, Васе! И облозите ги губиш. О, не! О, не! Той се завря отдолу! Хайде! Браво, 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 браво. Бухопчийски камион, между другото, можеше да се спаси преди оня да му влезе, ама той пичо го мързеше да мърда. Мале, тоя първия е направо всичко на пух и прах. Айде, монстре, о, аз съм с Мерцедес, трябва да го сменя. Аз съм с най-умрелата суперкола на тази планета. Кой? Дяволите и какво? Така, ей! Аз съм Бобер! Това е Бобер, човек! Чакай, не знаех, че има такъв мотор. Да го чакаш, помощ. Помощ, ти ще няма да си, не иска да те провокирам. Мога ли да убия кола с мотор? Не, мой. Абе, я. Я да им сега. Това е най-електрическо кванче, което съм виждал някога. О, вай. Оцелях. Тук с един може се опитваме да го убием. Да, виждам. Май го убих! Убих ли го? Убих го! Айде! Ама моя умря за жалост. Смяна, смяна! Итали! Итали! Къде си, къде ама... си, къде си, къде си? Да се отгоре съм. Чакай, а тука съм много, много цветни човек. Идвам да ти помогна, Ева срещу мен. Сега ще ги споря отстрани. Добре, давай. Бам! А, нищо. Ти нищо не имам. Чакай, мръдни се. Мърди ми остави място. О, дюка ще го убия. Аз това май го убих. Убивай го. Долу! Айде, ще ядем! Не, няма да ядем, оцеля! Брат, аз ти казвам, че съм прокълнат сега цяла игра! Идва. Оп, рампа! Убийство! Зад мене! Първото ми убийство! Ям! Айде, само... очито да имаш веднага. Да. Аз ще гръмна обаче. Остра ще гръмна. Да качи на те шибат. Идва, и тогава, леле, бегай! Бегай, че върху мене пада самослав! Падам да се! Умрях. Трансформирам се. Стара кола. Бате, дойде ни гадният цементовоз и ни направи на паста за зъби. Защо на мен? Няма да коментирам, колата ми не успя да спре. Но, имам хапка! Еми... А, мрела, ще го изядем днес! Яш, Васе. Нищо, това беше първи рунд, загряваме само. Няма играта. Как го ще моите кола още в спортен клас? Не разбирам. Трябва да го размътят малко. Трябва да мине към купета. Наистина трябва да мине към купета. Ай да насмятам. Не казвам, че не е бърза, но просто не стане скелва. О, свингър, човек! Да видиш какво ми се случва всеки път на мене! Време е да умре друг... А, не мога го бръдна. Махай се от тука! Махай се от нашия! Да се... Помощ! Не, зекил поне. Спасих нашия! Сцената на живота си, направих добро! Калахари виждам! А! И ще си хапна хапчица!
Печеля. Май, надявам се само да не трона. Така. Оле-ле. Оле-ле. Сега сме соло. Малко соло-су. Нищо. Аха. Соло съм убийство бих казал. Нищо, соло-су му ще се оправим някакси. Не бой се. И аз така си мисля. Ние на отбор не може да се оправим, на соло ще се оправим. Мокни, виж кога първи аз убрял. Мокни. Ти ли, браво. Така ти се пада. Аз взех Емерус. Не знам колко е добър, ама... Аз ще го видим. Камън ми е да си оправи. Кой идва тука? Дюнче, не. Братле, ти вече ме уби няколко пъти. What? What? Емерус е шит за бутане, само за състезания и не го смени го веднага. Това ще направя, кади. Вашингтон, оле, човек. Вашингтон. Идва по-лошо. Ай, то сега ще го... Ела тука. Ела тука с тая бракма. Няма да ми избя... Ууу, кой е бракмата, Васи? Кой е бракмата? Тихо. Смени ме. Давай. А, не! Не! Половин кола! Половин кола! Олеле! Половин колата, между другото, можеш да го прецакаш мега странно. Той мене сега ще прецака. Не мога да завия! Той се самоуби! Прецакай го. Добре, ще направя хапка, защото си заслужаваше. И до сега... Единствените ми убийства са от самоубийства. Така, айде. Не мога да повярвам. Късмета ни днес, хора, е просто отрицателен. Играта не иска да ям, а съм гладен. Ох, Данон, късмета ми най-после малко се увеличи, че... Ще се представя, че предния рунд не се е случил. Аха, не се е случил. Неро! Ей, сега ми е лата, пиленца. Не се сменя още, леле, добре. Какво е това? Това е мускул кола. Братле? Не, ужас. Ти ли си този на ръба, да ти помогна ли? Не, чакай, аз си взем надолу. Кой искам тендера? Братле, не знам, ама сега ще направя... Леле, мале, какво беше това бе от? Аз ще го убия тоя. Помогни ми. Идвам. О, не, наистина ми трябва помощ. Не го оцелих. Друг мотор. Братле, мога да ги оцеля малките моторчета. Ела тука бе, гад! Мале, този не знаеш ли, че ще се смени? Ай, щях да се самоубия. На някакви остатъци съм. Не можеш да ми дадеш това! Ела тука, пич. Добре, аз съм на пълната почивка по мене. Парто. Айде бе, падни! Искам убийство! Искам ядене! Ела, добре много убийства, които не мога да си ги позволя обаче. Добре, не мога да го мърда, човек! Той лагва ли? Не знам какво прави! Аз го блъскам и не мърда! Чакай, остави ми... О, за тебе! Мръдни се, аз съм за тебе! Знам, обажняй! Не мога да го мръдна! Чакай, аз го мърдам! Мале, мене ме мърдат! Брат, той е много дебел! Чакай, не! Няма да стане работата! Го пресекам! Не, защо не падна? Аз убивай го! Как да го убия? Не знам, дал съм ти ги безплатно. Той е падна! Бе. Не го взех аз обаче. Ау. Гаден, не, на мен ли ми камион? Го даде? Не, на другия. Ей! Да, ми поправка веднага, брат. О, взеха съм усвал. Убих го! Добре, имаме една хапка. Браво. Така, правя я. Къде ми е малката хапка? Леле, то няма малка хапка! Не, братле, моля ти се! Оцелях го, ама... О, точно на поправка момента. Искам да се хвърля върху самосвала, човек. Трябва ми смяна. На мен ми трябва поправка. Това е силно срещу самосвала, но срещу другите е слабо. Братле, сериозно ли ще играеш сега да ме убиваш? Чакам поправка, няма. Ай, бъквай сега, като ще ме убиваш. Леле. А, виждам там едни се бият, отивам да убивам. Монстър, ти ли си това? Убинахме! Дима, дагаме се отново, няма за втори път умирам от дребена! Васе, помогни ни! Аз умрях! Отивам при мен! Изтиви си! А! Как така? Силе! Това си не мога повярвам. Аз ти казвам, късмета ми днес е отрицателен, брат! Не, ти с твой отрицателен късмет смъкваш и моя, разбираш ли? Как така? Аз го ударям него и аз се отскачвам и ти отскачаш. Еми, защото той беше в средата. Виж, убих теб. Заслужавам хапка. Макар и да не съм те убил пряко. Изсъхни, наистина. Айде. Трети рунд. До момента не върви изобщо, но
съм си изял яденето на половина. Ура! Не, почвай сме, спри! Олеле! Чепурек! Олеле! Е, сега съм... Мале, бях афака човек, защото отидах до туалетната. Да, знам. Дал ми е чебурашка. Ааа! Смянам. Брат, за втори път подред умирам от Demon Drag и от тебе също. Така, искам да познаеш аз с какво съм. Фаджио! Хе-хе-хе, време ми карма малко, смисъл съжалявам много, ама ай... Поочакваш да се зарадам. Аз нищо не съм ти причинил. Оп. Аз просто чакам да се ми смени на нещо адекватно. А! То ще гръмне! Ще го убия аз, не ми го пипай! Добре, едно убийство. Не! Да, взех го. Сменям го. А, някой е зад мен. Чакай. Идвам да ти помогна. Не, разкари се. Така, ааа, мотор! Така ти се пада, като ми казваш да се разкарам. Знаеш какво, отивам някъде да се съхраня за една хапка. Да се съхраня за една хапка, ама хапки аз след като свърши рунда, бе. Не. Това се, какво правиш, ако дойде да те убил отзад? Еди ги куша пра! Нищо не направи. Айде много. Браво. Помощ, кутиите ме убиват! Оправи се. Оправих се, дойдох се тебе, се метнах и аз. А! Така, смяна. Брат, помощ, гони ме с скоростна кола! О, не. На мене ми трябва помощ. Мале, това звучи брутално. О, не. Ей, сега се гътнах. От две страни ти идва. Ще ти помогна! Смени се! А, така! Оле! Той пара по-добро! Стрелвах в него! Стромберг! Пак доминатор! Не! Вас ще почвам побият. Да бегам. Аз не мога да ти помогна по никакъв начин. Не искам и да ми помагаш. Кой е този? Това означава, че ще убия при първа възможност, нали знаеш? Ела, бе! А, така! Ела на Стромберга! Ама той ми сваля повече хелт. Знаеш какво, махам го. Ако пак си Demon Drag... Бокс вил! Не, пак! О, два мотора. Ей, сега ще ги гръмна. Не, можете си. Тонката с Фаджиото. Човек, Фаджио срещу Бокс вил! О, не! Фантома идва! Човек, Фантома е по-бърз! По-бърз от мене! Помощ! Той получи лимузина. Ще оцеля ли? Леле, как ще спечеля? Не мога да повярвам как Тира се самоуби. Ама иначе мене трябваше да ме убие. Наистина арам-зам-зам. Може ли нещо адекватно тоя рун да получа? Моля те. Аз съм с Масакро, ти си с револтер, обаче вас е. Enjoy. Аз трябва да кажа. Let's go! Добре, отивам аз да се сменя обаче. Ама е дъждовно, човек! Револтера... Колко пак си с револтер? Тук виждам някого слабо, които не мърдат. Васе, моля ти се, спаси ме. Чакай. Един! Нищо, че АФК трябва да ям. Ти си яш, ама... Май яш, втори! О, не, мърдал съм. Господин Браулер, моля те. Чакай сега. Фаджу ми даде! Оу, ти си аут. Не, жив съм. Дай то да го гръмнем. Добре, тръгна си, две хапки. Две хапки. Умря ли ти? Не. Мале... Аз си похапвам. Не, император, брат. Но с императора мога да го убия това. Този си император мога да го взема. Браво. Ела при нас! Ние сме Тири Револтър, ела! Брат, не мога, с император съм. На хлъзгаво с император. Бой! И идва далеши контендър зад мен, мъртъв съм. Мали, и то ми свали половината хелт. Чакай. Господин Тонката, брат, е с Брикейт! О, не. Спасих се! Аз не мога да го убия той, много е тежък. Васе, моля те, ела, където ни спална в началото, моля те. Е, аз съм там! О, не. Да, ела от другата страна, значи, точно виждам. Чакай, че! Това се прави пиздолей, моля те! Еми да ти направя, аз направих пиздолей на това. Три хапки! Аз съм направил една. И двамата умряхме, брат, защо трябваше да се самоубиеш за мене? Ей!
цел живот живее и накрая просто се самоуби. И ми пише GG. Трябва да имаш от сам порник, Васил. Трябва да ям. Съжалявам. Можеш да изчакаш малко. Така. 4 капки до момента. Направил съм 3. Не, не пипай! А, ти си поправен. Ела. Ей, бягат, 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 като съм справил на такова. Бягат! И сега? Оле-ле. Оле-ле. Айди, зитай! 5! Аз не знам. О, не. Не яш и брикейт. Да, знам. А, брикейда ни е убил Тиран, не мога да повярвам. Да, той го смачка, смачка в стената просто. Добре, още 2 капки май ми остават, не знам, аз забравих бройката вече. Ивай горе. Ям, чакай. Давам. Васе, ако се тъпчеш, вкусовите качества се губят малко. Ебе, така че по-спокойно яш. 3 кило е това, 3 кило е, гони го. Що не ми казваш, че той има, бе? Брикейда, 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 гони го. Не! Степ. А то па е... Ей, сега си прав лайката, ей, сега си прав лайката. А. Няма как да го убиеш, за жалко. А, я, това е 3 кило. Брат, чакай, зоната е долу. Така. Още една хапка имам да направя между другото. Внимай, че ще ударат. Ей, той откъде ми излезе? Не! Това е също, човек, който ти бутна долу. Да, знам! Леле. Добре, поне не спечели. Щях да го спечеля, разбираш, ама това не го видях. Пет убийство имам, нищо, това е важното. Последна хапка. И трябва да направя само още едно убийство и съм готов с пирешката. Еде, монстъре. Оле! Не дава това, фазе, кой път ще ми го дадеш? Ей! Принуден съм непрекъснато да ходя да отивам да се сменя в началото и да получавам пълния буков. Еми, случва се, давай. Аз поне почти си изядох яденето, шафтам. Извинявай, го, брат. Извинявай, идвам с тебе. Трябва да ме пазиш. Чакай! Ахмат! Уби го! Последната хапка! Не, брат, за кой на голфа така правите? Ето я! Ам! Да, радвам се, че се наядвам се. Ммм! А, направи килче и то без да искам. Добре, даде ми хубаво Итали. Време е да ги разбивам. Този хепи... мутик дори не се целег в него. Хепи доставка ми доставиха удоволствие и храна. Плюс гейминг меню. А сега аз ще им доставя смърт на тях. Няма да играя. Няма да играя. Няма да играя. Направи ми раунд по-висока кола от мене. Рипър е по-висок. Как го направи? Оле. Василе, лошо ми е. Мраза тази карта, човек. Искам она хубав да е. Локуст. Не, това е леко. Чакай бе, братле, спирам си записа, остави ме да умра. А, да... Спираш записа, бе. Не бе, за... от телефона. А, той я лагва. Той я лагва много тежко. Не те бори никой. Знам. Скачвам и се трансформирам. Астерол. Мале, това как ми изстреля? Въй, как ми изстреля лошо. Ама ние сме само двама от нашия отбор. Да, те ни избиха докато ти ядеш. Една хапка съм направил. Не обвиня... Не обвинявам, Кепи, защото аз бих... Така, долу, не ми свиркай. Не ми свиркай, защото тръгна да се биеш първоначално. Поправи се. Така, виж. 2-2 сме вече. Не се бейтвайте, че това е добро. А, добро е срещу плащи ти. Но това срещу тебе е слабо. Не.
Не. Мале. Човек, поправка, горя! Няма поправка в себе. Демонстър е да получа нещо хубаво най-накрая. Какво е това? Тайпан ще ми дава. Тайпан, брат. Давай надясно. Тивам да сменям моменталически. Разбира се. Аха, Зенторно, Циклон видях. Леле. Да. Фанзио. Фанзио. А, не. Няма да спане. Рева. Къде си? Тук, брат, давам газ на Фаджиото. Аз съм на тежката почивка. Умря ли? Не, почивка. Добре, Комет Тест 2! Ей сега! Наказвам. Не, мои са отборници сме! Кристиан Чо, чакай! Мале, мотра ти ми го мръдна! Давай, Кристиан Чо! Върши го ти, защото направо ми направих. Готово! Убих някаква АТВ. А, много сини, много червени. Леле, тир! Вей как се разминах! Къде ми е смяната? Добре, това по-става. Но пак не е добре. Един червен лети, оцеля. Сега какво ще ме гони този? О, този добре, е много силен. Този е долу. Този е долу. Здравей, пипирудец. Къде си, бе, Лут? Ние сме много. Успя да го вратна. Давай, мой, довърши го с мене. Чакай, този падна. Е, ти падна. Искам да спрат, какво ста? Дай ми нещо тежко, бе. Дай ми тежка кола най-накрая, бе, човек. Не мога толкова рундва без нищо бързо. Нищо тежко. Ох, нищо коя, къде тръгна, бе? Къде тръгна, бе? Стоя буклук. Къде, бе, момче? Долу. Така. Добре. 6 на 6. Зелени на сини. Кои сме по-добрите? Нашия умря. Ох, ама той е дъс, човек. Взех му поправката пред... А, това е Зенторното. Аз съм мъртъв. Помощ! Аз се идва един от вашите... Да, целият отбор да видя да спаси. Браво, бе! Я не съм уби се. Патенца! Патенцето се съм уби. О, не. Лели! Не, както целя... Извинявай много. Как не рикошира настрани? Удариха по дъно. Деветар. Добре. Ама проблем. Управка. Къде ти е къде ми е късмета? Те силите са между другото пъзнали като плевели. Няма шанс. Да, те са 6 на... Аз 6 на 1. Васе. Ако го клъчеш, аз ще те блокирам. И няма как да го клъча, нали знаеш? О, то само си хорош ще убие. Няма. Те ще те прекусна до стената и ще те размажат просто. Леле, мале, не! Тях ще реши го клъчеш, ще направиха егати пиздолея просто. Не. Не мога. Трябва да ти поправка обаче. Не! Помислих, че има рампа отдолу! Ако беше дал директно назад, ще ще да отсреш, ще нападнеш на място, където можеш да смениш. Да, знам, ама... Ей, човек! Няма, аз се паникьосах просто. Но добър рунд. Еми, може и да не спечели днес, но по-важното е, че си похапнах вкусно. Надявам се епизода да ви е харесал и да сте се забавлявали. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!